Здравейте! Винаги е време за лов, ако предпочитате компанията на тези пристрастени към живота хора с кучета и пушки. Показвали сме неведнъж как се организират срещи и турнири любителите на пернатия дивеч. Влизали сме и в кухнята на победителите, там, където започва подготовката на екипите и сме присъствали на техния триумф. Многообразието на ловните празници е безкрайно. И днес продължаваме този разказ. Ще си допишем домашното половен стил с участници в турнира за кучета, работещи със Стойка край Пазарджик. Ще ви запознаем със семейство от Бургас, което споделя обща страст и време да бъде заедно. И ще си говорим за лов, природа и екология с Андреа Паломбини, един италианец, който вече познава дивеча у нас. Лов с куче. Несравнимо удоволствие за всеки, който търси пълнота и завършеност на своята страст към дивия свят. Връзката с четирикрак партньор не е лесна за изграждане, но постигната веднъж, нищо не е в състояние да я разруши. Края на зимата е време за подреждане на спомените от изминалия ловен сезон. Периодът за отстрел на дива свиня отдавна е приключил. Ловът на пернат дивеч завършва през февруари. Преди да се отвори празнота в календара, един турнир отново вдига адреналина на ловната общност. Ловци с кучета, птичари от цялата страна започват да се готвят за среща край Пазарджик. На такива турнири идват хора, които задължително трябва да имат отношение към кучетата, защото това е един турнир, който е за тандема куче-ловец и реално хората, които нямат отношение към кучетата, не им е интересно тук. Необичайно топло време за началото на февруари посрещна участниците в празника. На бесапарските възвишения терените се изпълниха с ловци, готови да представят най-доброто, на което са способни с куче и гладкоцевна пушка. Тази година имаме много участници, 65, от които една част са млади, една част жени и три батери имаме основни състезатели. Имаме много добри състезатели. Тази година председател на Пойнтер клуб България е тук, председател на Крускар клуб България е тук. Представители имаме от всички породи, по-известни ловни породи от седма породна група в България. Най-важното е, че настроението е добро. В състезателната среща на брати и сестри по оръжие и куче, ситуациите са неповторими. Колкото са участниците, толкова са и възможностите всеки тур да се превърне в вълнуващ ловен спектакъл. Слънцето и пролетните температури направиха познатите терени съвсем различна арена за контролиран лов на фазан. Те са волерни животни, охранени са, здрави са, няма да студуват и са доста добре. Кучетата по-трудно претърсват терените, не е че по-трудно, но се измарят. Много е горещо, много е горещо, много слънце пече. В едно от полетата, където се състезаваха участници от класа открит, птиците намериха естествени укрития и затрудниха в максимална степен тандемите да разгърнат потенциала си. В тая батерия, в която участвах аз, тя може да се каже, че най-трудната от към терен. Най-щупен и същевременно най-близък до естественото местообитание на фазана. И като се вземе в комбинация с тая годишните гледани фазани от дружеството, които са, максимално се доближават до дивите и става в кавички нещо страшно и за овец, и за кучи. Адреналинова изненада е търсен елемент във всеки лов. За да овладеят поведението си под напрежение, състезателите се готвят за такива моменти. Неочакваните развръзки носят много емоции за публиката, но и самите състезатели имат голяма практическа полза от тях. Турнира е лов, но различен от този, който всеки познава в дружинката. Истинският лов се явява една подготовка и натрупване на опит за тези състезания. И точно на тези състезания тандема може да провери своята сработеност, своето ниво на успеваемост, на развитие и съответно при трезва преценка и анализ, да, всеки един овец може да се направи направленията, в които трябва да наблегне за по-нататъчното развитие, както на себе си, така и на кучето. Ловното израстване и усъвършенстване на работата с куче е смисъла на турнирите, носещи името Свети Хуберт. Комплексната оценка на тандема е атестация за екипна работа. В лова се брои отстреления дивеч, а в състезанието – ситуациите, в които са взети правилни решения.
с тия, нали, турнири с заложени фазани с Тихоберт, наистина дават и рутина. Не е задължително да стреляш всеки път. Има публика, има хора навсякъде, не можеш да стреляш произволно. И това вече те учи в гората да се замисляш, като излезеш на лов, как стреляш, къде стреляш, защо стреляш. Съм сигурен, че много ловци никога не са задавали този въпрос. Дига се, дивеч, стрелят веднага. Овладяването на ловна ситуация, обучението на кучето и контрола върху емоциите са три отделни програми, по които се готвят с много ентусиазъм всички участници в турнира. Постигането на синхрон и точност зависи от качествата на ловеца и неговия четирикрак партньор. Практиката дава най-верните отговори на въпроса, кое е по-важно – да стреляш точно или кучето птичар да е на висота. Комплексно е. И пушките, и кучетата се мерят. На тези състезания се явяват основно джентълмените в лова. Кинологските достоинства на ловната среща са сред най-високо оценените от участниците. Всички породи кучета птичари имат свое представителство на турнира. Аз се радвам, че все повече ловци започват да гледат ловни помощници. Други въпросът е, че трябва да се така наблегне на качеството на ловните помощници, защото добрият произход на кучето е предпоставка за добри резултати. В отделните терени опитни състезатели с удоволствие демонстрират качествата на своите ловни помощници. А изненадите и пропуските винаги са провокация за любителите на ловния хумор. На този турнир специално за мен се потвърди максимата, която я казаха още при първото ми участие през далечната 2006 година, че някои кучета са надминали стопаните си. За Андон Андонов повод да си припомни първата си турнирна изява се оказа работата на кучето му. Без забележки английския сетър се справи с откриване на птиците и това беше достатъчно за ловеца да изпита истинско удоволствие. Кучето се покри целият терен, направи се това, което се искаше от него, маркира двата фазана, изчакама да дойда. Първия го отстрелях, перфектен апорт от кучето, но втория, за съжаление, го изпуснах. И така приключи, нали, моят тур, но аз съм перфектно състояние, виждайки как в края на сезона, как работи моето куче и какви резултати постига. Със същите емоции, но без никакви очаквания, на турнира участваше и представител на ловното братство от Русе. Кучето на Иван Тончев правеше първи стъпки по пътя на високото спортно майсторство. Вродено му е да лува. Има си ги качествата, има си го носа, има си го кръвта. Не е научен на нищо, не е научен на команди, на свирката ми да седне, да се спре, да ми апортира. Нищо, всичко това бяха вродени качества на кучето. Което демонстрира, бяха вродени качества. Сега ще работя с него и на следващите турнири вече ще бъдем на по-добро ниво. Вече 3 години Иван Тончев участва на турнира край Пазарджик и има своите основания да възприема всяко свое присъствие като част от пътуване в правилната посока, защото усеща промяна. Много, много, много. От първото ми участие и сега е абсолютно... Ако имаш тогава някой да ме снима, срушаем да се смеем много. Тогава бяхме не кучето без вродени качества, ами и аз. Сега вече е различно. Сега вече аз поне знам какво правя в терена и как да го направя. Поне така си мисля. В най-слънчевия февруарски ловен ден един дратхар материализира мечтите на своя ловец. Георги Тодоров от Лозенец се довери на своя обучен и опитен четирикрак партньор и направи забележителен 15-минутен лов на фазан. Под одобрителните погледи на съдии и публика, представенето на тандема беше безкомпромисно. Времето е тежко, вятъра ми помогна, Господ подаде ръка, имаше достатъчно вятър, както видяхте. Спираше на моменти, затова и кучето, нали, тук изтърва миризмата, но доволен съм. И от шанса, който фазаните излетяха в подходящата посока, просто днеска имах късмет. Зад успешното представяне на екипа от Южното Черноморие се оказа, че стоят солиден опит и много тренировки. А партньора на Георги Тодоров преминал пълна програма за обучение и участвал на световен ловен форум.
Здрав хара е куче за всестранна работа. То започнем от работа в гората, видяхте работа в полето, кръвоследна работа. Едно куче за всичко. И да гледа и внуците. Ново поколение расте в турнирите за кучета, работещи със стойка. Всяка година млади ловци с кураж и опит в обучението на кучетата влизат в групата на участниците. Ловното предизвикателство има голяма притегателна сила, която може да се появи по всяко време. При мъжете или от най-ранна детска възраст започва страстта, или след 30 и няколко години. Така че тук са няколко момчета на 20 и няколко години, което мене много ме радва, защото те са бъдещето на нашата организация. Най-зелен сред участниците в турнира беше Георги Стоев. Младежа, който е фен на кучетата от породата Дратхар, е ловец само от половин година. Голямата му страст е обучението на ловни партньори. Но за турнира това се оказа недостатъчно. Дисквалифицираха ме. И кучето не успя на стойката, хвана фазана жив. Ловна ситуация, да, кучето се настърви, видя фазана и хвана фазана. За Георги лова е наследство и има хоризонт пред себе си, за да стане част от групата на джентълмените в лова. Оръжието ти е чиста класика. Чиста класика, да, много старо оръжие. Да. Подарък ми от баща ми, него му подарък от негов дядо, с открити койруци, не е като новите пушки, с два спусъка, доста стара пушка. Антика. Много ми е удобна и не искам да ловам с друга пушка. Не иска и друг лов, защото в този с пушка, успоредка и куче, което застива на място като хване миризма на дивеч, е намерил всичко, от което се нуждаят и очите, и сърцето му. Кучето вижда стойката, а порта на кучето му. Един ден Георги ще бъде победител, ако не се разочарова от резултатите и търпеливо дочака своето време. До тогава присъствието му на терена е повече от задължително, за да има настроение и амбиция при всеки следващ тур. Преди да участва един млад ловец, трябва да гледа поне един такъв турнир, за да види как е атмосферата, какви са правилата, как се случва всичко, защото иначе сме на олимпийския принцип, нали, участие, нали, без никакви надежди за класиране. Арбитрите в отделните батерии са тези, които оценяват участниците. И тяхната дума има най-голяма тежест за определянето на призьорите. Тук се явяват реално най-добрите състезатели на България. Някои от тях пък стават съдии. Нали, тук всяка година се сменят едни от доайените се състезават, други съдийстват. И Танко Ранделов каза много правилно в началото, че те ще съдийстват така, както биха искали на тях да им съдийстват, когато са състезатели. Състезател трябваше да бъде и главният съдия на турнира. Но след предложение, което не можеше да отхвърли, Николай Неделчев пое от организаторите най-отговорната задача – да следи за спазването на регламента и да е близо до всяка спорна ситуация. Когато участваш на много състезания, изпитания, турнири, когато си бил първи, последен, минал си през абсолютно всички нива, бил си дисквалифициран, бил си, пак ще се повторя, на върха и най-ниското стъпало, в един момент идва този момент, в който искаш да предадеш своите знания по-нататък. Аз съм главен съдия, но въпреки това при мен постоянно идват хора и ми задават въпроси. Защо така, как? И аз им разяснявам правилника, обяснявам защо колегите са взели това решение. И това предотвратява някакви скандални ситуации. Николай Неделчев е сред най-опитните участници в турнира за ловци и кучета, работещи със стойка у нас. Той е и кръстник на турнира за купата Йосиф Хинек Майер на ловно-рибарското сдружение в Пазарджик. От самото си създаване, това ловно състезание се провежда през зимата. Не беше случайно да е през февруари, само че беше в края на февруари, защото тогава идеята беше такава, че есента са минали всички турнири, следващите турнири са евентуално следващата есен и това е някъде по средата, където ловците са зажеднели да се срещнат на едно място, да участват в един турнир и може би това, че в този период, в този месец и затова има толкова хора. В първия турнир участват само 7 ловци, а експерти за съдийските групи все още е нямало подготвени. Всички бяхме много неуки в тая тема. Постоянно канехме колеги от Сърбия, от Гърция, от Германия, откъде не сме канали съдии да ни учат на различните турнири. С опита на ловци от сдруженията на съседните балкански страни и с участието на български представители на световните форуми, картината се променя за по-малко от десетилетие. Облеклото на хората, поведението им, всички просто проумяха, че това е празник,
трябва да се държат като на празник и тогава нещата са добре. Оценката е важна за всеки ловец, дори когато носи в протокола по-малко точки от очакваното. Когато не са съгласни с осъжданията, състезателите се стремят да запазят добрия тон и приемат по достоинство както комплиментите, така и критиките. Много пъти съдиите с тяхната оценка, с техните съвети в края на тура, нали, като ми споделят грешките или неправилните работи, които правя, също така много им помагат за следващия път да се поправя. Някой път аз критикувам. Сега, не може па винаги те да се прави. Излетите на пернат дивеч все повече се налагат като алтернатива на едрия лов. Дивата свиня у нас пострада сериозно от африканската чума. Хиляди хектари останаха без живот, а популациите се свиха до критично малки стада. Кризата, която започна през 2019-та, промени облика на цели региони. Затова сдружението в Пазарджик обмисля нови ловни възможности. Със сигурност ще имаме поне 3-4 години, в които ще има сериозни затруднения в лова на дива свиня. И ние като сдружение трябва да започнем едно още по-масирано разселване, което да подобри популацията на фазана, ярибицата. Задължително е да се помисли за удължаване на лова на водоплаващ дивеч, защото в момента реално патиците и гъските започват да пристигат в февруари месец, когато лова е забранен. И смятам, че това е нещо, което ще компенсира поне минимално липсата на дивата свиня. Освен дивата свиня, все повече страдат популациите и на пернатия дивеч. Въпреки мащабната кампания за разселване на ярибица, фазан, кеклик, няма основания за оптимизъм. Затова и ловците търсят други възможности да практикуват своя спорт и хоби. Прасетата си отидаха, дивеча все повече намалява. Даже аз за себе си лично като ловец почвам да се замислям дали да не започна да ловувам само на изкуствено отгледан дивеч. Защото на мене лова на бекаси ми е основен лов и бекасите взеха да намалят. Както виждате, пътпъдъка почти изчезна. При нас почти пътпъдък не идва на морето там, в Югоизточна България. Зад негативната тенденция към обедняване на дивия свят, ловните специалисти съзират нарушен баланс в природата. Отговорност, за което носи и човека с модерния си начин на живот. Много са факторите. Промишлено селско стопанство много сериозно, пестициди, човешката намеса. Изчезне ли дивеча, връщането му става непосилно, защото средата няма да е същата, казват с тревога ловците. И на турнира край Пазарджик се опитваха да очертаят сериозните измерения на проблемите. Без да забравят надеждата, че могат да се намесват, когато това е необходимо, и да се адаптират към онова, което не могат да променят. Тук хората, които са дошли, те си имат слабост към лова на пернатия дивеч. Реално тези, които са свикнали с лова на дивеч, смятат и първа трябва да се пренастройват. Може би предавания като вашето ще им помогнат да се ориентират правилно. Преосмисленето на лова като спорт е важен аргумент за съхраняването му. Турнирите за кучета, работещи със стойка, не са мащабно зрелище. Те имат друга стойност. Дават шанс на всеки да намери хармония и в един ден да се наслади на поредица от изпълнени със силен заряд моменти. Винаги съм се чувствал така. Не вече, винаги. Винаги съм се чувствал така и затова съм тук. Всички сме тук да се забавляваме. Може да има някой, който е дошъл точно само да спечели, но ние не сме от тях. Аз се занимавам сериозно с обучение на кучета и смисъл това е едно място, където се сверяваш часовника. В едно ловно изпитание, където примерно се преценява ловната култура на ловеца, което също е много важно. Лов и семейно щастие. Не е невъзможно. Споделянето на това приключение от мъж и жена не е изключение, но все пак си е феномен. Късмет, голям късмет. И на някои им се случва. Те са Петко и Таня Кралеви. От Бургас. Хора на морето и на лова. Пътуват много и опознават всичко и всеки през голямата си страст. Ловните кучета. Имат 5 такива. И с повече от половината участваха в турнира за купата Йосиф Хинекмайер. Абсолютно семейна страст е и за нас е голямо удоволствие да сме заедно и да сме с нашите кучета и да ловуваме и да почиваме по този начин. Освен семейство сме приятели и това за нас е изключително важно. Нещо да сме заедно,
да почиваме заедно, не само да работим заедно. В семейство Кралеви лова с куче не е въпрос със сложен отговор. Решението да участват в турнира не било от трудните, а подготовката на съпрузите и техните кучета се оказа на високо спортно ниво. В третия си тур Петко Кралев и един от английските сетери направиха впечатление на всички. Ловният партньор работи перфектно, той ми показа къде са птиците, заведе ме до тях и за мен оставаше само най-лесното да реализирам общия успех. Семейство Кралеви са ловци с усет и вкус към живота. Кучетата им са безупречни, а пушките милостиви. За всеки изстрел Петко Кралев запазва самообладание и това му носи слука. То винаги има трепет и адреналин, но с практика, с много лов, с много опит, тренировки, много грижи за нашите любимци и много настояване. Таня Кралева стои на ловното равнище на съпруга си. Тя също е пълноправен член на обществото на българските ловци. Аз не само гледам отстрани, аз също участвам. Така че за мен това също е голямо удоволствие. И това е празник за нас, за нашето семейство. Подготвяме се. Всяко едно отношение, кучета, облекло, настроение пък. Затова изобщо да ни го коментираме. И това е, трябва да се забавлява човек. Ловните отговорности семейство Кралеви разпределят така, както го правят с всички останали задължения в ежедневието. На турнира Петко е състезател, а Таня – треньор и всеотдайно подкрепя своя ловец с куче. Имаме 5 кучета, не е само едно. И това всъщност е третия му тур за деня на съпруга ми, така че всяко куче си има достоинства и се представят много добре. Понякога ловците малко са на по-заден план, смисъл, да, при тях има повече емоции, те работят много по-добре. Наградата от участието в надпреварата за семейство Кралеви беше радостта, която подариха на любимите си кучета. Не се борим чак за някакви места, не идваме да се видим с приятели, да покажем на какво сме научили нашите любимци и всичко, което приключи добре, почивката е на лице. Стотици километри пътуване, уморителни турове в топлото време, за да стигнат до споделената семейна радост. За едно семейство лова е специален момент. Останалата част от живота, как да кажа, по-скоро удоволствието. Удоволствието, да. Да излезем след природата, да сме заедно и да имаме ловни успехи. Турнира е с изключителна посещаемост, организацията е на високо ниво. Когато са така нещата, наистина усещането за празник е на лице. За ловец от Апенините емоциите също бяха много силни. В турнира на турнирите тази година участва и италианеца Андреа Паломбини. Днес съм участник в този турнир Свети Хуберт. Фантастично е. Много добра организация. Впечатлен съм от тази красота наоколо. Ловувам тук, в Пазарджик, защото моята дружинка е от този район. Лова в България изглежда различен през погледа на Андреа Паломбини, който не крие уважението си към хората, които полагат грижи за дивеча. Бях много впечатлен от ловната организация в дружинките тук. Те наистина се грижат за животните и за птиците. Когато се излиза на лов, винаги организацията е добра и подчинена преди всичко на безопасността. За мен това е урок, на който трябва да се научат всички италиански ловци. Оценява по достоинство и кинолошката култура на общността. В Италия, разбира се, има много голям брой ловци. Но сега виждам, че тук в България хората са много отдадени на работата с кучетата. Има страхотни пойнтери, сетери, курцхари. Тези кучета растат с бързи темпове и стават все по-добри. Открива и съществени различия между лова у нас и този в Италия. Разликата е, че тук имате големи терени с много птици, каквито ние нямаме в Италия. Там има огромна по мащаби индустриализация, твърде много цимент, нямаме достатъчно природни територии за лов. Затова един италиански ловец предпочита да е сред българската природа, по-близо до дивеча и по-далеч от шума и токсичната урбанизирана среда.
Любимият ми лов е птичият лов, по-специално фазан, яревица, пътпадък и бекас. А участието си в турнира за перата на два фазана, Андреа Паломбини оценява безпристрастно, но с характерна италианска емоционалност. Представенето ми беше добро. Кучето откри два фазана, отстрелях един, а на втория дадохме шанс да живее свободен живот в България. Съвършеното представене е възможно, но се случва рядко. Само няколко участници в турнира на ловното сдружение в Пазарджик имат смелостта да заявят, че са го постигали. Други още се съмняват, че съществува такъв идеален лов. Ще се приближим и ще го направим и някой ден. Млади сме, имаме много време пред нас. Някой ден може да го направим идеалния тур. Има време и за нови ловни ситуации. Въпреки, че пандемията пренареди живота, най-важното, на което всички ловци държат, е да останат свързани с реалността. Каквото и да се случва, никога не трябва да късваме връзката си с природата. Това е най-важното и ако не се разбере от младите особено, в един момент ще имат огромни проблеми и с психиката, и с физическото състояние. Победата в турнир от веригата Свети Хуберт е защитена ловна чест на отбора от човек и куче. Купата на името на прокурора по делото за убийството на Алеко Константинов е безценен трофей. Към него ръка и лапа ще продължат да протягат иновации и опитни ловци. Защото лова е начин на живот. До край.